Здравейте, скъпи приятели, с поредния въпрос от нашата електронна поща, който сте изпратили. Много дълга тема развива и Вулканин, която вълнува и много други от вас, изпратили различни други версии, но в крайна сметка по същата тема, а тя е за разликата в мощностите на Ферари и на Мерцедес в настоящия сезон, тъй като по време особено на Гран-при на Китай, неколкократно и Тото Волф и Луис Хамилтън казаха, че Ферари вече ги изпреварват на правите. Какво изобщо се случва в тази посока? Има ли изравняване на силите? В огромна степен имаше ли увреждане на интереса на Мерцедес от забраните, които бяха въведени по отношение на консумацията на масло в горивния процес и така нататък и така нататък. Значи, най-общо темата е свързана с това дали Ферари вече има предимство при движението си на правите и може би най-краткият отговор, поне от това, което видяхме в последните състезания, е по-скоро, че Ферари вероятно наистина имат вече по-добро представяне в голяма част от надпреварите на дългите прави. Като причините за този резултат са няколко. От една страна е работата с гумите, има и такъв въпрос. Излизането от завоите са пряко свързани тези процеси с работата с гумите. От друга страна са факторите, за които също става дума. Примерно факта, че Мерцедес работи с масло от 2016 година. Мисля, че в хода на самото състезание стана дума за това, че в крайна сметка горивният процес не е същия, какъвто имаше през 2017, защото в маслата от 2017 година се съдържаха онези специфични адитиви, които работеха в онзи процес, за който ставаше дума в миналогодишния сезон, за който сме говорили неведнъж. Сега това не се случва. Самото количество масло, знаете, че беше ограничено на 600 грама на 100 км. И сега, според последната информация, и Ферари, и Мерцедес използват около 590 грама на 100 км от разрешените 600. Просто са изключително близо до лимита. Естествено, не го надвишават. И в така липсата на разлика специално в този компонент също се търси до някъде обяснението на това изравняване на силите като максимална мощност. Но най-интересният нов елемент в битката между двата отбора е свързан с работата на компонентите в задвижващата система свързани с електрическата енергия. И отново се връщаме на обдухването на дифузьорите. Оказва се, че според така наблюденията, особено от Гран-при на Китай, Мерцедес и Ферари имат разлика вече в използването на допълнителните мотор-генераторни групи, които са свързани с турбото и които са свързани с трансформирането на кинетичната енергия в електрическа. Значи, при Ферари в квалификационните обиколки, които успяха да направят и с които спечелиха квалификациите и в Бахрейн и в Китай, се оказва, че в нито един момент мотор-генераторната група, свързана с турбото в квалификационните обиколки, не работи за създаване на ток, а единствено и само за освобождаване на изгорели газове допълнително през предпазния клапан, така че в тези две допълнителни тръби около ауспуха да се обдухва задното крило. Като се обдухва задното крило от долната му страна, така както това се случва в Рено, се намалява налягането и по този начин се подобрява аеродинамиката на колата. В същото време, в състезателен ритъм, знаете, че един от основните проблеми на Honda през последните 3 години, да речем, бе свързан с това, че те не успяваха през мотор-генераторната група за турбото да добавят ток и след това да го използват обратно в задвижването на автомобилите. Защото мотор-генераторната група, свързана с кинетичната енергия при спиране, може да генерира в батериите 2 мегаджаула
на обиколка, а може да изразходва 4. Тоест, по време на движението на автомобила през мотор-генераторната група, свързана с турбото, МГУХ, може да се добавя електрическа енергия, която да излиза като помощ на задвижващата система през мотор-генераторната група, свързана с кинетичната енергия, през МГУК. Не знам дали е достатъчно ясно, но в момента Ферари жертва работата на мотор-генераторната група, свързана с турбото като електрически компонент, и използва единствено и само изгорелите газове в квалификация, в състезания. Нещата стоят по друг начин, но оттам идва тази прекрасна скорост, която те имаха в показанията, включително в тези супер обиколки, които видяхме в Китай по време на квалификацията. В състезанията, естествено, че подобен режим също би могъл да бъде използван тогава, когато това е необходимо. Но вече там много повече компоненти зависят наистина от работата с гумите, от един куп други елементи, които трябва да бъдат контролирани. Видяхме как Ферари, примерно, губейки реално състезанието в Китай, защото когато Фетел остана зад Валтери Ботас, той нямаше пък тази разлика в представянето, която да му позволи, примерно, да го изпревари отново на самата писта. Тоест има един нов елемент в използването на задвижващите системи, в който се смята, че в момента, може би, Ферари имат предимство, и оттам идва и това усещане, и тази разлика в квалификационните обиколки. Що се отнася до парти режима на Мерцедес, нали, за който също толкова много се говори, парти режима наистина в много по-малка степен вече влияе върху резултатите с промените, които бяха направени за използването на маслото. И голямата разлика в Австралия, примерно в квалификацията, дойде от карането на Льюис, от използването на условията в момента от негова страна, много повече, отколкото от използването на подобен парти режим, поне такива са впечатленията от следващите две състезания. Сега, от тук насетне, Баку, Испания и така нататък, какви ще бъдат резултатите, предстои да видим, но за момента, наистина, най-интересната тема в техниката, специално при лидерите от Ферари, е именно използване на тези газове по начина, по който Реново така го правиш още по време на предсезонните тестове, с покритието на крилото от долната страна, неща, които тогава направиха впечатление, написахме за тях доста подробна информация, и сега, може би, в така тази игра е заключено онова, което виждаме като супер резултати от Ферари, от техните, впрочем, сателитни отбори, от Заубер и от Хаас, максималните скорости и на двата екипа изглеждат доста, доста добри. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.